Здравейте, деца! Това съм аз, Бил Сайфър. Просто се наслаждавам на тази купа с супа. Вау! Сервитьор, имам Бил Сайфър в супата ми! Ей, спри да ми пиеш басейна! Ужас, не мога да ям това! Изглежда, че трябва нещо друго да намеря за вечеря. Сетих се! Ще си поръчам пица! Ало, това пица ли? Не, това е телефон. Да се хванем на бас! Ха-ха, да започнем, а? Я чакай, това не е пица, това е време въртеж, каква измама? По място вървите там, получих време въртеж. Да се хванем на бас. Ей, слушай ме, умник. Просто искам една пица. Без въртежи. Вече изпратихте нова? Това трябва да е доставчика. Леле, здравей, красавец. Ами здравей, имам пица за теб. Супер! Но имам време въртеж, вътре ще те унищожа. Вероятно няма обаче, понеже сме едно и също създание. О, да! Аз съм невероятно самотен.